Айде сега да започнем с молитва слава на Исуса. Халелуя. Дойде време за молитва. Каква радост и каква привилегия да се молим. О, скъпи Исусе, колко е прекрасно, че можем да се молим. Колко е прекрасно, че имаме тази привилегия на молитвата. И че имаме според 1 Тимотей, 2 глава, 5 стих, има посредник между Бога и човека. Има посредник нашия Господ Исус Христос. Според 1 Тимотей 2 глава 5 стих. Има ходатай между Бога и човека. Има първосвещеник, който стои между Бога и човека. Поради когото можем да получим отговор на молитвите. Има кръв, която, поради която можем да получим отговор на молитвите. Така че толкова е прекрасно. Благодарим ти, Господи. Учи ни, води ни, наставлявай ни. Молим се в името на Исуса Христа. Арба баба кашика, кора баба бала фора бате. Нека наберем енерция в молитва сега. Да излетиме в молитвата. Нека наберем енерцията да излетиме в молитвата. В името на Исус. Шикара баба баба бара тифирибека. Шикара баба бате. Ето така. Може да си пуснете лека музика. Музика без думи, без да слушате думите. Музика, която да създава атмосфера, в която да се движи Святия Дух. Помазана музика. Ето, аз намирам тази за много добра. Значи искам да ви кажа, че едно от най-полезните неща, които намирам в последно време в служението на Бени, е именно това поклонение. Просто да ви кажа, такова поклонение като това, слушайте, аз не знам дали се чува. Това е само музика в момента. Създава една небесна атмосфера, в която ти можеш да търсиш Него. И вниманието ти се насочва към Него. Колко си прекрасен. Колко си чудесен. Колко си чудесен. Първо към Него. Защо? Защото като се насоча към Него, като влеза в Неговото прекрасно присъствие, о Господи, вътре в присъствието на всичко, скрий ме в скривалището на Твоето присъствие, скрит от злите езици и от планове на човеци и на дяволи, скрити в Неговото присъствие, скрити и обгърнати от одялото на Неговата любов. Ние имаме нужда от Тебе. Повече от всичко друго. Нуждая се от Теб. Кажи му го в молитва. Нуждая се от Тебе. Нуждая се от Тебе, Небесни Татко. Искам да вляза в Твоето присъствие и да се разтоваря от моите грижи и проблеми. Искам да се разтоваря от моите грижи и проблеми в Твоето присъствие. Не ме отхвърли от присъствието си. Нито отнемай от мене. Святи си Дух никога. Най-скъпоценното, което имам на тая земя, не е нещо, което мога да пипна. Най-скъпоценното е Твоето присъствие. Това си самия ти. Най-скъпоценното не е човек. Не е дар. А това си ти. Това е твоят дух. Така че аз призовавам святото име на Исус. Святото име на Исус. Святата кръв. Нека всеки грях в мисленето ми или поведението ми да простиш, моля те. Не искам да има нищо, което да стои между мен и тебе като преграда. Нищо, което да ме отдалечава от тебе.
Наистина не искам да виждам демониите, не искам да се срещам с тях. Искам те, Тебе, Господи. Хора, и мисля, че за мен е удоволствие това, но Господи, моето удоволствие, Твоето присъствие. Удоволствие номер едно. Наслада номер едно в моя живот. Наслада номер едно в живота ми е Твоето присъствие. Наслада номер едно в живота ми. И научи ме да влизам дълбоко в присъствието и познаването Ти. Да познавам Твоите пътища. Да виждам Твоето лице. Да се наслаждавам на красотата на лицето Ти. Да разбирам Твоите мисли и Твоите планове. Да познавам сърцето Ти. Да бъда близък с Тебе. Както е писано в Йов 22:21. Сприятели се сега с Него и бъди в мир. От това ще произлезе добро за теб. Аз те моля, Господи, да се сприятеля с теб. Ти да бъдеш мой приятел и аз да бъда твой приятел. Моля те се, с тази молитва. Искам да се сприятеля с теб. И да живея в мир с теб. Защото от това ще произлезе само добро за мен. Ще произлезе добро не само за мен, но и за онези, които ме слушат. Дай ни, Господи, тая благодат, да слушаме правилния глас. Защото проблема на Самсон не беше в Далила, не беше в гласа на Далила. Проблема на Самсон беше, че не послуша гласа на баща си. И днес нашия проблем не е в това, че слушаме неправилните гласове. А проблема е като не слушаме правилния глас. Нека сърцето ми да слуша Твоя глас. Сърцето ми да слуша Твоят глас. Господи, приготви моето сърце да слуша Твоя глас през всичките дни на живота ми. Шикара папапапарате филибика. Шембека палате ферма кепарате ферма марате. Шембека палате ферма марате ферма калабарате. Шембека палате ферма марате ферма кепарате ферма кепарате. Шембека пала ферма марате. Шембека пала пара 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 те фирме ке палате. Шикара баба бабара те фирме ке ла бабате. Ербека ла баба баба те фирме ке палате. Шибека баба ке бера форма. Лебека форма. Нека да влезем в присъствието и като дойде помазанието на Светия Дух, с няколко думи ще бъдете освободени. Нека да влезем в присъствието и като дойде помазанието на Святия Дух, защото още не е дошло. Нека, като дойде помазанието, Святия Дух ще ни насочи към вашите конкретни проблеми и ще получите отговора на проблема си. Но имаме нужда от Святия Дух, защото аз не мога да ви помогна.
той трябва да бъде с мене в тая молитва. И той трябва да ме подтикне да се моля за вас. И молитвата на съгласие с вас ще стане. Така че нека да влезнем в Негото присъствие. Сега го търси в момента. Искам близост. Искам ходене. Искам благоволението му. Защото не аз държа Господа, а Господ държи мене. Не аз върша делата, а Господ ги върши чрез мене. Не аз изцелявам хората, а Господ изцелява хората. Аз просто знам, че Той го прави. И търся Него, за да може Той да го направи чрез мене. Защото аз не мога да ви помогна, ако Той не ми помогне. Така че нека да се обърнем към всемогъщия Господ. Каквато и да е нуждата, Господи, изцеление, освобождение, снабдяване, чудеса, фамилни нужди. Решението стои в Тебе. Първо търсете Господа и всичко, от което се нуждаете, ще ви се прибави. Първо търсете Господа и всичко, от което се нуждаете, ще ви се прибави. Кабара, бара, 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 тефирбека. Лебека, шика, баба, бара, фарба, бара, тефирбека, на бабате. Онези, които чакат Господа, ще подновят силата си. Онези, които чакат Господа, ще бъдат изцелени. Онези, които чакат Господа, ще бъдат освободени. Тези, които бързат, изпускат. Който бърза, бърка. Който чака, получава. Дай ни мъдрост. Изпълни ни с Твоята благодат. Шика папа папа пара фурбате. Лебека шика раба папа тефирибека. Лукор баба баши. Алелуя. Кара баба папа тефирибека. Ла баба тефирибека. Твоето присъствие е пълнота от радост, отдясно на Тебе винаги веселие. Нека сега да протегнем ръцете си към Него и да искаме да ни помаже. Помажи ме с прясно миро. Помажи ме с прясно миро. Докусни ме отново с Твоето скъпоценно присъствие. Искам да преживея среща с Тебе, както Моисей преживя среща при огненния храст. Искам да преживея среща с Тебе, както Той преживя среща. И Павел преживя среща. И апостолите имаха среща с Тебе. Скъпи Господи, имаме нужда да се срещнем с Тебе.
Отвори очите ми да те виждам. Отвори очите ми да виждам твоето лице. Отвори сърцето ми да познавам твоето сърце. Ушите ми, за да чувам гласа ти. Помажи ръцете ми, за да може да ги полагам върху болните, те да оздравяват. Да ги полагам върху мъртвите и те да възкръсват. Както ти умножаваш и рибите и хлябовете, да мога да върша творчески чудеса. Отвори очите ми и ушите ми, за да получавам пророчески видения, откровения и сънища. Отвори сърцето ми и изпълни го с мъдрост, за да може да давам на твой народ, да може народът ти да се храни с твоята мъдрост. Благодаря ти за твоето скъпоценно слово. Благодаря ти за твоя скъпоценен дух. Благодаря ти. Отдавам ти слава и хвала, и ето наближава края на тази година и новата година идва. Нека тази нова година, която идва, Господ, да бъде по-добра от старата. Искаме пробиви. Искаме победи. Искаме здраве, благословение. И най-вече близко да ходя с Тебе. Да се приближавам при Тебе. Да се приближавам към Тебе и Ти да се приближаваш към мене. Да се приближавам към Тебе и Ти да се приближаваш към мене. Със сърцето си да се приближавам към Тебе и Ти се приближай към мене. Да ходя с Тебе през всичките дни на живота си. Да слушам гласа Ти, да виждам лика Ти. Нека да бъдем заедно, обединени в любов, да ходя заедно с Тебе. Не само аз, но целият ми дом, да ходим с Тебе. Не само аз, но служението ми и служителите, да бъдем обединени в любов. Да бъдем обединени в Теб. Обединение. Единство в Тебе. Моля Те. Ти си приготвил добри неща за Твоите деца. Отдавам Ти славата и хвалата. Отдавам Ти славата и хвалата. В името на Исус. Алелуя. Капара, пара, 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 ти филибика. Ти кара пашим бека пала форма мара ти. Много се радвам, че виждам хора, които имат желание да търсят Неговото присъствие. Не просто имаме нужда от освобождение и изцеление. Разбира се, че се нуждаем от Тебе. Но ние се нуждаем на първо място от Тебе. Защото Ти си нашият освободител. Ако Синът Божий ме освободи, наистина ще бъда свободен. Ако Синът Божий ме изцели, наистина ще бъда изцелен. А ако Сина Божий ми прости и ме спаси, наистина ще бъда простен и спасен. А ако Сина Божий ме благослови, наистина ще бъда благословен. А ако Сина Божий снабди, наистина ще бъда снабден. А ако Сина Божий отвори врата, наистина ще е отворена. Не просто имам нужда от нещо, имам нужда от Тебе. Нямам просто нужда от освобождение, изцеление, благословение. Имам нужда от Тебе.
И имам нужда от Тебе, който си Спасителят ми. Ти си Изцелителят ми. Ти си Освободителят ми. Ти си Благословителят ми. От Тебе се нуждая. В името на Исус. Шикара баба бара форма мара ти фирибика. Шикара баба бала форма мара ти фирибика ла баба. Шибика папа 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 форма мара ти фирибика. Шика ла бабара ти фирибика ла бабара форма мара ти. Шимбика папа бара форма мара ти. Шимбика пала ти фирма мара ти фирма капала. Шебека пала форма мара ти фирибика. Халабака. Шебека. Кепере форма. Просто предай сърцето си на Бога. Предай сърцето си на Бога. Обикни го от сърце. И Той ще те промени. Ще ти даде сила. Избора на сърцето. В името на Исус. Не следвай плътските страсти. Следвай духа на Бога. Не прави нищо от страх. Страхът не е добър съветник. Действай чрез вяра. О, Исус и Господи, давай ни мъдрост. Давай ни откровение. Огънят ти да бъде върху нас. Огънят на Святия Дух върху нас. Огънят на Святия Дух върху нас. В името на Исус. Шикара баба бабара ти фирибика, ла бабара ти фирибика. Халабака бара ти фирибика. Халабака. Шебика пала форма мара ти фирмика пала ти. Шембика пара ти фирмика пара ти фирмика пала. Шебика папа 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 форма ти фирибика ла бара форма. Kapala bala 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 reforma kapara te firibika. Shikara bala te firibika. Shikara bala forma mara te firibika. Нека се молим на Господа сега да ни дава и пророческо откровение. Давай ни пророческо откровение, скъпи Исусе. Нека дарбите на Светия Дух да функционират. Нека дарбите на Светия Дух да функционират. Ти изпращаш Словото си. И така изцеляваш. И така освобождаваш от ямите и гробовете, в които лежат хората. Изпрати Словото си. Изпрати пророческото си Слово. За да избавиш хората от ямите и гробовете, в които лежат. В името на Исуса. Сега чакаме благодат от Бога. Капара пара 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 тефирибика ла баба шимбе. Шикара баба баба пара фурра бате. Шибика пала фурра бара тефирибика. Тербикала, шикара баба бате. Господ изпраща пророческото си слово и изцелява и освобождава от ямите и от гробовете, в които лежим. Изпрати Твоето пророческо слово, Господи. Псалм 107:20. Изпрати Твоето пророческо слово. Изпрати го. В името на Исус. Искаме да имаме
слово на откровение. Видение, откровение, сънища. Нека да се молим за това на Бога. По свърхестествен начин, чрез дарбите на духа ти да ни покажеш отговорите. Чрез дарбите на духа ти да ни покажеш отговорите. Кабара-бара-бара-бара-бара-бара-бара-тефиребека. И давай ни, Господи, тълкуване на езиците. Пророческа дарба. Слово на знание. Слово на мъдрост. Разпознаване на духовете. Говорене на езици. Тълкуване на езици. Арба-бабаши. Келебебете. Халебака-бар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 а-б
Алелуя! Аз вярвам в чудеса. Благодаря ти, Господи. Нека да кажем, аз вярвам в чудеса. Нека сега да се помолиме, скъпи приятели.